И между другото, понеже аз съм служил в армията и то служих през 2002 година. Когато аз се заклевах в вярност, само единствено на българското бойно знаме. Тогава армията ни беше 42 000 души. В момента е 15 000. Когато аз служих в армията, ние все още имахме ракетни войски, все още имахме подводници. Сега нямаме нито ракетни войски, нито подводници. Затова ви питам. В момента Гърция ни пази. Ама това е големия проблем. Гърция ни пази, защото влязохме в НАТО и се разоръжихме. Ма и те са в НАТО. За да можем... Ами да, само че имат на тях армия. не са им поставили условия да се разоръжават. Нали разбирате? България, условието за да влезе, едно от условията за да влезем в НАТО беше да ликвидираме нашите ракетни войски. Ние имахме ракети земя-земя, с които между другото те бяха с обхват от 800 км почти всички балкански столици. Да ви кажа ли какъв е проблема? Корупция е проблема. Не е проблема това. Е проблема на българската армия, също е свързан с корупция през годините. Госпожо Крумова, така имаше че Гърция може да има военна... Имаше изрично условие. Ако искате да влезете в НАТО, трябва да нарежете ракетите.